Здравейте всички, днес правим Майнкрафт клип. Няма модове, като ми някакви там нещица. Нормален Майнкрафт, ще да бе малко по-различен, ама няма проблем. Днес мисля да направим ревю на български сервер. Ако искате може да влезете в акаунта. Давам много. Да, един мой приятел ми казва си да не давам на другите да ме влизат в акаунта, ама не ми пука. И сега когато са си правили на сервера, всички да знаят. Този сервер е готин. Кмета с крава. Бързо. Тук не е написано. Тук има и соп. Той сервер е повече адвенчър сервер. Но един приятел в този сервер, който се казва Justin 1, 2, 3, 4, 5. И да го видим дали е тук. Не, няма го тук. Тилто е тук. Това му писа. Сега му съобщавам на Кирито. Добре. Откъде дойде това? Добре. Има лапис лазерен блок, анвил, соник, табелка, бутушки. Можете да си купите всичко. Почти всичко. Почти. Казвам почти и така. Нормално. Бях мисля да изям тази парижон, защото се оглавявам. Така, Килип каза, че има моите планове. И така. И сега си ви покажа нещо много смешно. Ето. Може да си смените колана на сервера. Тук може да справите бази. Ако познавате някакъв собственик на някой на сервера, тук има и пакор. И този пакор е труден, ама са го минавали, важното е да са го минавали. Щом някой го е минавал, значи другите хора могат да го минават. Чепана в дупка. Много е гадно. Добре. И в крайна сметка това е целият сервер. Ако имате още готини идеи за сервери, пишете ги в коментарите. Аз си гледам коментарите. Сега нямам много коментари, ама ще се видим до скоро. Чао!